Докато чакаме да се изпече, ще си направим един домашен чеснов сос. Каванче сол и смачкваме на паста. Към тази чеснова паста добавяме един суров жълтък и разбъркваме хубаво. Понеже яйцата са домашни, не искам никаква фира. Добавяме съвсем мъничко лимон. Майка ти. Добавяме още малко сол. Хубаво трябва да разбъркате, докато стане хомогенна смес. Сега, какво ни трябва, за да стане истинска майонеза? Трябва ни мазнина. В случая използваме зехтин. На тънка струйка при непрестанно бъркане все по-гъсто става, колкото повече зехтин вкарвам. Противно да добавим зехтин. Перфектно. И имаме този невероятен сос. И сега единствено ни остана да изчакаме шницелите.